Добро утро! Събужда се с усмивка, макар и толкова рано. Добро утро! Да, светнали сме лампата, защото навън все още тъмно. За нас не е обичайно да ставаме толкова рано, обаче отиваме на градинка. Айде да ставаш. Да? Да. Айде да се обличаме, да се оправим. Марионката, да. Оправяме се, обличаме я. Вчера взехме на ново панталонче. Подарък от Алекс и Влади искаха да направят за първият учебен ден. Един свитер много сладък на точки. И сега ще им зъбите. Се оправяме. Добро настроение сме. Зайката. Да, и тя ли ще ходи на градинката? Трябва да се оправяме, че времето ни притиска. Кои обувки? Тези? Да. И другите? Тези. Айде. Музика малко. Сега ще си пуснем музика. Да, оправяме се. Говоря ви така в бързината. Само навръщане вече ще мога да ви обърна повече внимание. За сега се чувстваме добре. Тръгваме. Трябва да си избърша стъклата. Вече се започва с този прав, в който всичко е мокро, влажно. И така нататък. И малко закъсняваме, така че само да тръгна и ще пиша. И не, няма да ви пиша, ми ще ви говоря. Взела съм на нини бисквитки, защото не знам градината какво ще закусва, дали ще хапва и да си гриска малко бисквитки по пътя. Карам нагоре. Истината е, че днес за първи ден не знам в колко часа трябваше да станем. Не знам колко време ще ми отнеме пътя до градината. Тя е в Драгалевци, ние сме в Кръстова вада. Разстоянието не е много голямо. По GPS ми подаваш 6 минути, което е обнадеждаващо, защото малко се бави. Мисля, че ни по-трудно ще стане, но тя стана от раст. Притеснено ми е. Може би ми е малко превъзбудено. Почти цялата вечер се въртях на това, че сме много добре. Бях си набила аларма за 7 без 15, но в 7 без 20 станах сама. Тесно взела съм и враничката, дрешки, гърпички, пампер, шише, всичките тези необходими неща. Не съм и обличала нещо, кой знае колко супер специално. Просто взехме нови дрешки, обувки. Така че да, естествено, че сме се подготвили с нови неща, които така ли не си трябва за есения сезон, не знам защото на градинка, ами защото растем много усезаемо на височина и всичко ѝ украсява. Но съм и облякла дрешки, които просто да са и удобни, да може да си играе, без някакви излишни превъртнани неща, по които не си падам особено. Пристигнахме! Айде да слизаме и да ходим. Нини, ела ба. Ела, после ще играете тук, да? Харесва ли ти? Ела. Ела, сега да се запознаем с децата. Тръгвам от градината с свито сърчице. Нито много се разплака, просто защото директно я взеха навътре. Имаше дечица, тя ги видя през прозореца. Така хареса и творчето. Веднага пожела да скача на пътната, защото това не е най-любимото. Дано сега да се оправи времето и да излязна вън, но всичко е доста мокро, защото не трябва да бъде. Но много се разплака, просто през цялото време я чувах как плаче и ми е много свито, просто е ужасно. В същото време много се радвам все пак, че се случи това, защото до вече трябва да се случи. Направо не знам, много ми е странно, много ми е странно. Мислих да ви говоря чак, когато паркирам, но честно казано ми е толкова притеснено, че просто имам нужда да говоря. Пуснах си музика, опитах се да не мисля, но всъщност не мога да не мисля. Много искам да не плача, много искам да ми хареса, да се чувства добре.
Много, много, много просто. Само това си казвам, да е добре. Само да спре да плаче, да се усмихне, да се заиграе с децата. Тя е с любимата си зайка, пушната играчка, която виждате, която е най-добрата и приятелка. И не знам даже какво да кажа, просто хем виждате, може би усмихнете в момента от превъзбудата, хем в същото време по-скоро им ще се разплача. Дори не мога да си поема дълбоко дъх, така се чувствам. Колко часа сега е към 8:30, ще отида да се взема на обяд. Казаха, че ще пробва да обядва там. Ако има нещо, естествено, ще ми се обадят. И сега, може би, всичките тези часове ще седя в някакво очакване. Дали ще се обадят да кажат, че не е спряла да плаче, или се успокоила и започва да си играе с децата. Много се моля, много, много, много се моля. Тя по принцип е общително дете. Все повече се заиграва, така истински да видиш как се заиграва. Но по принцип не обича много вниманието да е насочено към нея. Винаги е била такава, че... защо не спра тази музика? Винаги е била такава, че... просто не обича вниманието да е върху нея. И когато отидем на ново място, на гости, ние когато отидем или дойдат хора, или когато отидем на ново място, и когато всички се струпат на главата, ни-ни-ни-ни, тя тогава по-скоро стъпва крачка назад и това не ѝ харесва. Тя е много самостоятелна и когато отидем на някое друго място, просто трябва да и оставят на спокойствие, да не се обръща първоначално внимание, да не се търси вниманието, да се запознава и да я питат въпроси и така нататък. Просто трябва да се остави, тя сама да се адаптира, сама да си потърси и да си поиска вниманието. И се надявам, да, че тя сега там просто така ще се осъзнае сама, ще се погледа, ще й допадне това, което вижда. И не знам как ще, много ми е притеснено. Но градината е много хубава, нали, това, което ми дава така едно много приятно успокоение, че самата градина е прекрасна, базата е чудесна, къщата, хората, жените, които работят там, просто абсолютно всички ми вдъхват една много голяма вяра и надежда, и мястото е чудесно, което мен много ме радва. И по принцип мисля, че на ние ще й хареса, не виждам причина, поради която да не й хареса, но явно началото е... трудно. Да ви кажа, не мога да си намеря място. Прибрах се и директно започнах да подреждам и да чистя. Направих си току-що още едно кафе. И хубавото, че чакам една близка приятелка да дойде. Ще и дам няколко урока по гримиране. Иска да се научи да се гримира и аз, разбира се, ще й помогна. Така че да, малко ще разсея мислите ми и не знам вече какво друго да правя. Обсъдето подредих, може би ще изтъркам банята. Естествено, че постоянно сега само си мисля, дано да е добре, дано да си играе с децата. Само тези мисли прескачат в момента в ума ми и се опитвам да ги заместя с какво ли не. Но каквото и да правя, естествено, че само за това мисля. Искам само да ви покажа, че си запалих клечка. Не знам кое ме потикне да го направя. По принцип, аз много обичам клечките, но не знам, напоследък от доста дълго време не съм си палила. Леле, погледнете само, целият апартамент е някакъв детски кът, което е малко дразнещо в един момент, но няма как. И аз обожавам всякакви аромати, пушеци да се носят и да ухаят на... изтука и на ориента, но като цяло избягвам, не знам, Влад, честно казвам, не се кефи много, и, или пък заради нието, защото те мирисат така доста силно. Не знам, деня си бях палила индийска клечка от много-много време и сега някакви ни такива пориви излизат от мен. Може би да се успокоя по някакъв начин, не знам защо си запалих тази индийска клечка. Супер странно. Много включени от колата, защото времето мина доста бързо. Успокоих се, защото ако трябва да си призная, се обадих на директорката да я попитам дали
всичко е наред, защото малко бях полудяла вътрешно по някакъв начин и Владо също не му беше спокойно и каза, моля те, обадих се да питаш как е. И директорката ни каза, че Нидо се е заиграла. Каза, че точно това, което съм я посъветвала, да не обръщат да ни много внимание и да я оставят сама да се отпусне. Именно точно това са направили. И тя се погледала в обстановката, успокоила се, заиграла се и съответно аз също се успокоих. Успяхме малко да се погримирам с моята приятелка и така че времето мина супер неусетно. Така че вече карам наобратно да си я взема. Много ми е интересно сега, като я видя с какви емоции ще я заваря. Знам, че всичко това е супер нормално и няма как детето да не се разстроя по някакъв начин. Единици са тези, които изобщо не плачат, не се разстройват и не преживяват това. Но сега съм така по-оптимистично настроена. Спирам да ви говоря, за да мога да се съсредоточа. Защото движението в София е безобразно. Хубаво ли беше, Нини? Да. Много ли? Да. И какво имаше? Деца. Деца? Да. Какички? Да. Леле, играхте си? Да, и даде с зайката. И зайката беше с тебе и тя се запозна с децата. Зайки наши децата. Да. Зайки, зайки, да. И на какво си играхте? На сашки. И браво ни, иначе беше много хубаво в градинката. Казаха, че си била много послушна и много възпитана. Браво на тебе. Айде да ходим да купим шоколадово яйце за награда. Да. Айде. Тонките, мамо. И книжка и яйце. Да, ходим. Ето ни. Нини се събуди от следобедния сън и се изяжда наградата шоколадовото яйце, за това, че беше много добричка и послушна. И сега се оправим и отиваме към Долни Богров, за да се видя с две от най-близките ми приятелки, които не съм виждала от много време и нямам търпение да се видим. Много съм щастлива, Нинито си заспа и си спинкаше спокойно. С зайката и бивата! С зайката и с бивата, да. И си спинкаше спокойно, въпреки превъзбудата от градинката, защото и беше много хубаво там. И всичко си мина нормално, аз съм много по-спокойна. Ще видим в понеделник как ще, защото днес е петък. И ще видим в понеделник пак ще ходим, нали? Да. А сега тръгваме, отиваме на гости. И влогът ще продължи и в идните дни. Не зайката дума на сното там. Не. Не искам си миш. Мама ми си миша. Айде, птичка. Тук къде към. Айде. Айде, да видим какво ще е положението днес. Така, здравейте отново. В понеделник. Отново сме в колата, разбира се. Тя е като моят втори дом, офис, работно място и не знам още какво. Но понеделник е, събота и неделя не снимах, защото така или иначе това видео си е насочено само към детската градина. Събота и неделя аз имах един много приятен ангажимент. Бях на едно събитие от Avon. Ще виждате грим видеа в Instagram и постове с продукти на Avon, защото така съм щастлива, че си партнирам с тях.
Така че да, общо взето уикендът ми беше насочен към тези ми занимания и вчера разходихме се, така че сега семейно време заедно. Но днес, тази нощ, отново не спах никак спокойно, защото никога не можеш да си направиш изводи за това детето ти как се чувства, само от един ден прекаран в градината. Доста тресе, сигурно се чуват някакви странни звуци, така че по-скоро майка запише видеото вкъщи, но виждате, може би виждате, че ми е малко притеснено и ми е свито на душичката, защото сега ще оставях, естествено, че пак плакам. Доста. Да, предполагам, че не се чува много добре, така че ще се видим от вкъщи. Прибрах се, даже преди известно време вече стана обяд. Честно казано, се чувствам странно, наистина. Не знам как да разпределя времето си, защото когато съм с Нини, знам по всяко едно време точно какво се случва. Марон, че моля те спри на едно място, за да не се чуват ногтите ти, докато ходиш по паркета. Но казвала съм ви, че за мен режима на Нини винаги е бил изключително важен. Ние си го спазваме винаги и горе-долу знам по всяко едно време на деня точно какво се случва, кога ставаме, кога ядем, кога сме навън, кога спим и така нататък. И сега нещата се промениха. Сутринта стана доста трудно. Тя става по принцип около 8 часа, даже вчера спа до 8:30, а пък днес трябваше да я дигна в 7:30, навън беше още тъмно и за нея това също беше трудничко и странно може би. И така че тя по принцип, когато се събуди, трябва доста дълго време да се разсъни, обича да си спи в леглото, да си лежи. И ставането сутрин също може би ще е трудничко, докато не свикне. Сутринта осъзнава веднага какво ще се случва и мина през двата типа емоции. Хем беше спокойна и може би до някъде ентусиазирана, но ме питаше: мамо, а ти къде отиваш, къде ще ходиш? Аз си казвам, че отивам на работа. Тя винаги така е знаела, че където и да я оставим при баба и тято или някъде другаде, винаги казваме, че отиваме на работа и след това ще се върнем да я вземем. И съответно, така и казах сутринта, че отивам на работа и ще я взема. И нямаше кой знае каква голяма драма, но вече когато бяхме пред вратата на градинката, тя просто се хвана за крака ми и каза: мамо, страх ме. И общо ето я изпратих с тези думи, от което на мен естествено ми стана ужасно. Защото сега и предвид COVID, нещата са доста така по-строги, може би. Просто детето директно влиза в градината, взимат го и така още от вратата. Аз дори не мога да прекрача прага на вратата, макар че така или иначе не знам кой е по-добрия подход, но да, просто това бяха думите. Мамо, страх ме, след което просто директно си я взеха навътре. Тя се разплака, на мен ми се сви сърчицето. Тези неща са абсолютно нормални. Ако на вас това нещо ви предстои, не бъдете прекалено мекушави. Детето не трябва да вижда, че вие също изпитвате някаква тъга или някакъв страх, някакво притеснение. По-скоро бъдете супер спокойни. Аз поне така се опитвам да бъда, да й казвам, естествено, че няма нищо страшно, да ме вижда колко съм усмихната, щастлива и как след като свърша работа ще отида да си я взема. Така че да, поплака. То няма как да бъде по друг начин. Редки са случаите, в които децата изобщо не плачат. И аз, тръгвайки оттам, просто не съм това, тези думички ми се запаметиха. Страх ме. Не ми се иска да си мисля, че съм оставил на някакво страшно място. Но така или иначе, не си не мисля, че съвсем скоро след като е влязла и е видяла децата, се отпуснала и че всичко е наред. Надявам се на това. Разбира се, през тези часове седя с телефона в ръка, ако ми звъна, че нещо се е случило. Но вече е към 12 часа и нямам повикване. И другото, което е, че днес ще пробваме тя да спи там.
И така че точно сега, в тези минути, в които ви записвам всичко това, също стръпна в очакване да видя дали реално ще остане да спи там или дали ще... Марона, не! Иска да скача на леглото. Или дали ще ми се обадят да отида да си я прибера, или няма да се обадят, съответно всичко е наред и ще видим дали ще спинка там. Естествено с любимата си играчка. И не са лесни тези моменти, не са, но мисля, че аз се справям доста добре. Аз по принцип определям се като чувствителна, но не и свръхчувствителна, честно казвам. Някакси така успявам да приемам нещата като нещо нормално. Знам, че е така и знам просто, че това е най-доброто и за нея, и за мен. Тя е на 2 години и 7 месеца ще навърши. Даже днес коя дата сме? Ако е 28, сега трябва да погледна, ги навършва днес. Или сме 27, или сме 28, не съм сигурна. Май сме 27, не, 28, вече сме 28 и тя днес навършва 2 години и 7 месеца. Така че мисля, че това е един период, в който тя вече има нужда от този социален контакт, от игра с деца, от целенасочени занимания. И смятам, че това е най-доброто за нея. А също и за мен самата, защото в предното видео, мисля, че ви споделих, че аз самата вече също имам нужда от тази промяна. Имам нужда да се отделя вече от майчинството и от домакинството. Не мисля, че ще остана дълго време вкъщи да почивам. По-скоро се очертава скоро да започна работа, но за това ще ви споделя в друго видео, може би в следващото, защото наистина предполагам, че бързо ще се случат нещата и ще започна да работя. Може би нещо, което ще изненада и вас, и мен самата, но аз съм отворена към всякакви предложения, предизвикателства. Обичам да работя, обичам да съм сред хора и изобщо именно това имам нужда. Сега обаче 1-2 дни наистина пък мисля да си остана вкъщи повече, да си гледам филм, да чета книга и ето такива съвсем нормални неща, тук малко да поуправя вкъщи, но по-скоро като че ли имам нужда все пак и малко да прекарам едно време, в което да не правя нищо, признавам си го, и работа ще има винаги чакани, но така, просто искам да поне 1-2 дни аз самата да си поостана вкъщи и отделно най-важното е да видим сега Нини как ще се чувства и как ще са дните за напред. Все още нямам позвъняване, вече минава 12 часа, сигурно в момента се подготвя да лягат. И ми е много-много интересно какво ще стане. Разбира се, ако стане така, че Нинито не иска да спи там, това ще бъде съвсем нормално, няма драма. Ще отиде и ще си я прибера. Тези дни така естествено си мисля за това колко бързо мина времето и кога беше супер маничка. Мисля, че си изградих много добра връзка с нея и и просто това са най-щастливите години. И когато беше много малка, като че ли ми беше трудно за някои неща, което беше съвсем малко бебенце, и тогава по-скоро си казвах, че искам времето да мине малко по-бързо и тя вече да е по-голяма. И по принцип да, смятам, че ми е по-лесно, някакси повече се разбирам, или как да кажа, с малко по-голямо дете. И сега наистина и се радвам изключително много. В момента съм по-щастлива от всякога, обичам я по-силно от всякога и се гордея с нея. Но факта някак си, че расте и то толкова бързо и че никога повече няма да е толкова маничка, колкото е била. Някак си все пак изпитваш една носталгия и много се смесни чувствата. Хем искаш да видиш как расте, как се развива, как се променя, как става голямо дете. Хем същото време пък, когато осъзнаваш тази промяна, си казваш, повече никога няма да е това малко същество.
И затова майчеството е най-великото нещо. Много я обичам и просто тя вече е моето голямо момиче, което дори тръгне на детска градина. Не мога да повярвам, че е толкова голяма. И... просто вече е голяма, голямо момиче. Надявам се, че съм се справила добре до тук и се надявам, че и предстоят много хубави неща, защото в крайна сметка това е една промяна и т.е. осъзнава, че тя вече ще намира приятели, ще бъде обградена от друга среда, от учители, т.е. тя върви само нагоре и аз просто се надявам в живота си, че тя ще попада на хубави места, че ще бъде заобиколена от добри хора, че ще взима най-доброто. Просто когато жената стане майка, така сърчицето ти се разделя някакси на две и другата половина от твоето сърце вече тръгва по своя път и някакси сега може би го почувствах някакси, затова така се разстроих. Много съм щастлива, сълзите ми са от щастие, даже не знам точно от какво са, но съм щастлива и съм горда за детето си, че то вече е голямо и че става самостоятелно. И просто времето минава изключително бързо и трябва да се радваме на всяка една минутка. И така де, това е. Не са се обадили, може и да си е легнала да спи там. Ще видим. Приключвам. Може да отида да си направя нещо за хапване, макар че дори им чувство, че няма апетит в момента. Наистина не знам просто как да разпределя времето си, не знам какво да направя. Дали да правя изобщо нещо или да не правя нищо. Общо, ето това е дилемата ми някаква вътрешна. Дали да се захвана с куп неща или по-скоро да си кажа, бе, успокой се малко и аз се почини. Не знам кое ще наделее. Но приключвам. Ще видим какво ще стане. Как ще се развие деня по-натам. Тръгвам към градината. Отивам да взема Нини към 3:30. Само ще мина да й взема едно шоколадово яйце и едно сокче за поощрение. Аз пия моята любима QL вода с колаген, която сте виждали в профилите ми и тук в Instagram също. Аз я пия постоянно, както и в момента си е с мен, и отивам пък за Нини да взема едно сокче и много се вълнувам. Какво ще заваря сега, когато я видя? Стигнах, вълнувам се. Толкова щастливи сме, защото в градинката е било супер. Играли са, спали са, яли са баничка и какво друго ние ни правихте? Лем! И крем ли папахте? Леле, изкача на път. Само баничка. Само баничката ли? На пътута скачахте? Да. И било много хубаво. Но тута мате. Леле, супер. Много хубаво. Да, чуфо. Ага. Не. И сега дойдохме на любимата ти площадка на Маргаритка да играеш. И да отворим шоколадовото яйце и изненада. Да, ти ми ли взе този? Да, взех ти, защото казаха, че си била много послушна днес. Леле, пин. И се спинкала. Да. Хайде да ходим да играеш, че да. Нещо можеш да завали. Правиш смешки ли? Да. Сам парам леки. Да.
Ники, общо взето нещата при нас са същите и затова не исках да се преповтарям. Така ли иначе, мисля, че вече трябва да приключвам с това видео. Да ви кажа, сутринта Нито леко поплака, когато тръгвахме. По-скоро просто е много трудно да става толкова рано сутрин. И си малко кисла просто от това, но така с леко насълзени очи ми каза: мамо, ти къде отиваш? Нямаше кой знае каква драма пред самата градинка. Така, пак с леко насълзени очи се разделихме. Но в момента, в който вече влезе навътре, се успокои, нали, проплака леко, но това беше просто за някакви секунди и след това вече я чух, че се успокои, така че аз си тръгнах доста по-спокойна от самата градинка и така деня си го изкарах спокойно. Видях се с приятелки даже, починах си малко и общо взето това е. Сега вече сме 4 след обед и отивам да се я прибера. Нямам търпение да видя с какви емоции отново ще я заваря, но съм много щастлива, защото мястото, на което тя ходи, е прекрасно, екипът е чудесен и това, знаете, е изключително важно, така че аз просто имам едно огромно доверие и едно спокойствие в себе си. И така, общо взето това са моите емоции в този нов период от живота ни. Радвам се, че го споделих с вас, защото, знаете, аз винаги съм супер искрена към вас. Смятам, че така трябва да бъде. На мен така си ми идва отвътре и просто обичам да споделям с вас, да получавам обратна връзка от вас и така, да споделям емоциите си. За което пък благодаря на вас, че ги гледате, че ми пишете, че ме съветвате и заобщо, че така тук във виртуалното пространство си комуникираме и си създаваме едни много хубави отношения. И така, това е. Надявам се, че видеото е било приятно за вас. Ако е така, знаете, може да дадете един палец нагоре, да се абонирате за канала и да натиснете камбанката, за да получавате известия за новите видеа. Следвайте ме в Instagram. Пишете ми, ако имате някакви въпроси. Пишете ми тук в коментарите или по-скоро на лични съобщения в Instagram. Понякога малко закъснявам с отговорите, но гледам наистина да отговоря на всичките ви въпроси. И така, целувам ви, отивам да си прибера голямото момиче от градинката. До нови срещи! Чао!